Здравейте, приятели! За тези от вас, които не са гледали предишното ми видео, ударният акумулаторен гайковерт на Parkside дефектира. Наложи се да го ремонтирам. За щастие проблема не беше сериозен. Ето тази счупена съчма. Съчмата вече е подменена и гайковерт е преведен в работно състояние. Силно се надявам да няма повече проблеми с него, тъй като днес мисля да продължа с тестовете. Като за начало ще проверя има ли разлика въртящия момент, който осигурят 4 ампер-часовата и 8 ампер-часовата батерии. Ще започна с 4 ампер-часовата. Батерията е напълно заредена. 130 Нм на гайковерта, посоката на въртене е дясна. Това е 18 Нм. Лява посока на въртене. 110 Нм. 400 Нм на гайковерта. Дясна посока на въртене. 185. Лява. 189. 1356 Нм на гайковерта. Дясна посока на въртене. 305 Нютона. Лява посока на въртене. 290. 8 ампер часовата батерия. Напълно заредена, 130 Нм на гайковерта, посока на въртене дясна. 130 Нм. Посока на въртене лява. 136. 400 Нм на гайковерта. Само да уточня, че батерията е в режим перформанс. Посока на въртене дясна. 234. Посока на въртене лява. 230. 1356 Нм на гайковерта. Дясна посока. 313 Нм. Лява посока. 313. Преди да продължа с останалата част от тестовете, нека уточня, че щаувилито измерва така наречения динамичен или импулсен въртящ момент на ударния инструмент, който се получава в момента на удара на чука в наковалнята. За него е нормално в известни граници да флуктуира. Работният въртящ момент ще се опитам да измеря, всъщност да измеря силно казано, да симулирам със ето тези два болта тук. Почваме с 20 болта. Нека го натегнем на 100 Нм.
102 Нм. Той 30 Нм на гайковерта. Старата 4 ампер-часова батерия. Продължаваме с 150 Нм. Сто и тридесет на гайковерта. Продължаваме с 200. Точно 200 Нм. Стои 30 на гайковерта. Прехвърляме се на М24-ката. Отново почваме с 100 Нм. Сто и тридесет на гайковерта. Двеста и петдесет. Двеста четиридесет и девет. Стои 30 на машината. Четиристотин Нм. Четиристотин и 11. Стои 30 на машината. 600. Шестотин. Нека не мъчим машината повече, ще я сложа на 400 Нм. Седемстотин.
Нека видим какво може при 1356 метра. Динаметричният адаптер е до 1000 ньютона, но всъщност има overload аларма при 1250. Естествено, тези 250 ньютона са извън скалата на уреда и показанията няма да са супер точни, но в името на теста нека видим. Отново успех. Малко се задъхах от това напълне. Ами какво да ви кажа, хора? Мисля, че за парите си Гайковерт се справя повече от перфектно. Сами видяхте 1160 Нм на Bolt M24. Класна якост 10. Това е гайка, която е 3 см и мъничко. Това е със старата батерия. Не ми се тестваше с новата, защото тестът ще стане прекалено дълъг. Интересното тук в случая е, че първият път, когато тествах гайковерта върху този болт, всъщност тогава конфигурацията на болта беше друга, използвах други шайби и къса вложка, но тогава гайковерта не успя да оттегне болта, той беше затегнат само на 680 Нм. Преди малко се опитах да повторя този експеримент, отново със същата конфигурация с много шайби и къса вложка. Гайковерта се справи без проблем. Нямам представа дали дефектът, който е бил в него, му е пречил по някакъв начин да развие пълния си капацитет. Леко съм озадачен в случая. Но факт е, че при 1160 той се справя перфектно. Това е от мен за видеото. Ако ви е харесало, пръстче нагоре и абонамент. Чао и до нови срещи!